Бедственото положение на територията на квартала Спорухово, което беше обявено на 20 юни, беше отменено от кметан Иван Портних. Решението е взето официално в 18.30 на 21 юли. Като причина за отменене на бедственото положение се посочва овладяната критична ситуация. Контрол по изпълнение на заповете е възложен на заместник мета на община Варна Пейчо Пейчев. В социалните мрежи кметът Иван Портник заяви, че е внесъл в Обществения съвет по естетизация на градската среда предложение в квартала Спарухово да бъде поставен символ на доброволчеството. Също времено в началото на седмицата стана ясно, че общият брой на съборените обекти е 108. От тях 48 са къщи, 27 определени като второстепенни сгради, 32 са търговски обекти и един общински център.